Сега вече би трябвало да е по-добре. Кожения микрофон. Добре, еми явно ще бъде така. Оп. Няма звук, няма проблем, точно така. Това е близо до решение, че не е точно решение. Сега ми кажете, окей ли е? If yes, значи може да започваме директно с играта, която сега ще отворя за първ път. Може би трябва ще намаля музиката. Кожен микрофон. Ако не... Окей, какъв микрофон е? Плачете ли? Гай, не исках да сменя микрофона, защо трябваше да сменя микрофона? От фидбека в Ops ми пише, че за сега поне работи окей. Добре, увеличавам звука. Ей така. GG. Добре, пускам играта. Спирам музиката през Spotify. Така. Сега ще я вкарам и в Ops. Game Capture Properties. Само рост. Красота! Тихе, добре. Нека да правим така тогава. Нещо такова би трябвало да е окей. Okay, I think. Пуп. Ето, аз и микрофон. И вече може да свалиш слушалките. Ами всъщност също ми трябва слушалките, за да чувам нормално играта. Тупка хей така, да изглежда сякаш има големи, о господи, големи пухкави ушички. Така, и сега ще направим и така. Оп! Каква част от вас са играли само рост преди? Каква яка гадинка? Тази игричка е голяма мазнотийка. Мами, много голяма мазнотийка. Перфектно, чудесно. Добре. Какво правим сега? Клик. В петък никой не беше със слушалки, но пък никой не можеше да чуе кой знае колко добре играта. Пък и какво да пречат слушалките? Днес имаше шанс да играе и без... Камера. Съм фен, знам. И това чавкане толкова чарователно. Сигурна съм, че има един човек в групата на Манита, който звучава животните в игрите. And he's perfect. И тези странни зайчета или не знам какво са. Окей. Добре. Яки контроли. Бейсик контроли, до хубави контроли. Можем да бутаме цветята. Като семки! Те знаят, че им липсват картофите и пипера. Да ги питаме ли къде са им картофите и пипера. Ела тук. Колко готино търчи, вижте го. И те бягат от мен. Ела, искам да те пипна. Хайде, ела тук. Няма да те готвя все още. Да вляза вътре. Сайчета! Не ми дава да ги пипна. Може би трябва да ги събирам с нещо. Подскокчета. Много вкусни. Странни игрички, наистина. Silent Anger. Лео. Кучо. А тук да те погаля. Онто се прозява.
гадинка. Добре, влизай в къщичката. Има кокълче. Браво. Не трябва да разберем сега какво трябва да правим тук. Това може би някакъв патърн, който трябва да ползваме по-нататък евентуално. Може би. Нека първо да помогнем на дърчетата да оплешивеят. Ой, това е яко! Какво взех achievement за скубане на дървета? Наистина ли? И по същия начин като в Botanical. Също знам дали в останалите игри на Samorost има такива adorable малки нещица. Но в Botanical може да събираш различни... Там събираш карти с различни герои, тези, които срещнеш, и с мисийките получаваш едни от различните кричърчета, които си видял по картата. Готино е. Много найс. Няма да бягаш. Венги Шандо. Много, много, много. Махина, абсолютно от същите хора, които са направили и машинариум. Можем ли да се качим нагоре? Не искаш да се къпиш? Добре, не е Коледа или предпочитания ден. Какво има нагоре? Книга. Може би тук. Може би в книгата пише. Четири. Добре. Almighty Octopus God. Hello. И той, разбира се, идва от голяма тентакъл планета. Sure. That's not very nice. От това нещо идва и изяжда други планети. Или по-скоро ма изяжда растителността на планетите и остава всичко останало. Извън на тази малка планетка, на която има монаси. И те използват същите тези... интересни инструментчета. Те говорят... Това е някакъв... Може би това е лудият мъдрец на планетата, разбира се. И това толкова много прилича на робот от машинариум. Много, много кул. Thanks. Подходящите подправки, точно така. Особено с зайчетата, подправките са много, много важни. Такива игри си играят най-добре посред зима, като навънка виелица дула, политиците си държат ръцете в своите чупове, руснаците признават, че е леко хладно. Съвсем, съвсем лекичко и все пак те винаги носят ушанки. За тях е много важно да си винаги добре и топло облечен. Алоха, Данго! Здравей на теб! Гъркамел е това. Къде е Гъркамел? Гъркамел? Не виждам Гъркамел. Може би е с друг акаунт. Така, той отива, строи тази малка джаджа. Те пеят на малкото топченце. В него се вселяват някакви духове. Съм спиритс. Интересна история. Дават му меч накрая, след като са му дали душа. И той отива и се бие с голямото пипалато чудовище. Пипалато чудовище. Това е много голям throwback някакси към Machinarium. Тук е същия тип машинка и този робот наподобява. Може би те отиват и правят онази планета с роботите. Джангъл скизъм кога? И аз искам да знам това. Същото това нещо. Кога ще има скизъм с Джангъл? Джангъл. Танго. Груксени, дай шанс.
Металния пич не харесва японски филми. Не, може би не. И те го... Те го оставят. Добре, как да искам да се махна? Не, окей. После ще ги разгледаме тези неща там. Там да гледаме какво има по леглото. Подредено е. Това не стига. Това да ви е познато. С това можем да се приближим малко. Чува се някакъв толкова изчекната музика. Много ми харесва. M84, thank you за фоллоуа. Здравей, добре дошъл. Слушай сигурно какво прави това. Добре. Махме се от тук. И тръпваме ръчката, защото обичаме да тръпваме ръчки. Ето какво прави. Само да си разместя малко крака, преди да ми е умрял. Тук има... Какво има тук? Може ми да натискаме звездите? Не, нищо не става. Хелло? Какво си ти? И къде отива? Там ли ще завие? Може би прави кръг. Или лети директно около него. Май просто откръжи. Добре, какво си ти? Тук има още една планетка. Може би трябва... По някакъв начин стигаме и до трите планети. Звучи правдоподобно. Оп. Спукан балон. Сега ще се мръдна и тук. Никога. Как така никога, бе, Данко? Обеща ни? Хайде! Защо така никога? Справи се с Dead Space 2, можеш и това да победиш. Това е още някакъв свят, който обаче се движи. Малко ми напомня за Тери Пратчет. Изглежда като костонурка. Почти. Окей, може би до сега няма какво да правим там. Връщаме се. Срязал като пол. Сега можем ли да дойдем? Да, отиваме надясно. Гадинка! Искам да те пипна. Не мога. Добре, той си тръгна. Спите ли вече? Кой спи, бе? Никой не спи. Няма спящи хора тук. Освен ако някой не спи наистина. Това вече има. Аха, добре. Това доста ми напомни за един от началните пъзли в Махинариум. И го наричам ту Махинариум, ту Машинариум. Наистина не мога да се спра на правилно произношение на тази игра. Мисля, че едно насам... Така, примерно, мога ли да скачам? Не! Как успях да направя малки към? Може би трябва да... Не, защото не мога да се кача на него. Добре, нека да го сложим по средата. Там ми изглежда най... симетрично. И отиваме нататък. Освен ако не можем да слезем надолу. Чеки, чеки, чеки. Това също ли е пътека? Разбира се, че е пътека.
Как можах да си помисля друго? Ясно, добре. Открихме ключа. Този ключ поне. Това е много недостатъчно надолу. Може би трябва да го скъсаме или да му отпуснем някакси въжето. Трябва да подмамиш Елена да скочи. Може би... Да подскача тук налево надясно. Но пък би трябвало да мога и да го спусна достатъчно надолу, че да мога да мина под тази пътека тук. Ха. Добре, нека да обиколим по останалите пазари и ще се върнем пак тук. Да гледаме с какво работим сега. А няма пушка, така ще живеем. Грукозини, дай така. След Dead Space всичко става. Няма 4 слона на гърба и така е, но бих могли да изложим. Има ли подсказки? Би трябвало да има, да. Но със сигурно... няма нужда, I guess. Как се изкарва? Продължавам да си местя прозорица на играта. Може би от тук. Така. Окей. Не съм сигурна какво прави току-що, но що му казват? Може би това е начинът да отключиш подсказката. Примерно. Въпреки че не съм много сигурна. Как точно го определя? Научках го първия път, но не знам как, не знам какво направих. Ще се мъчим. Ти успя ли вече спидкор да минеш играта? Браво! Какви сте впечатленията? No spoilers. Здравей, Валина! Здравей! Данко, кога ще стримва? Данко стримва по-рано днес, между другото. Ще стримва пак следващата сряда. Освен ако не иска да стримва по-рано, разбира се. Няма да го спрем. Тук излиза риба, като си играем с водата. Оп. Оп. Ай, може би да сам да дойдем. Със сигурност ти е познат от Махинариум, няма как. Пипай всичките гъби или как им казвахме тези парахутки. Знам как се казват всички тези гъбки. Освен ако не се казват парахутки, на което не бих се очудила, защото има гъби с супер изчекнатите имена, като кифла, например. Има гъба, която се казва кифла, съвсем legit. И изглеждат, ако трябва да сме чести, като кифли. So, there's that. Стана му не пушек направо. Добре, можем ли нещо друго да правим? Тук. Да минем по камъните от тук. Да, good.
Фанално сам. Супер, слесна долу. Ще се пробвам да я докарам в езерцето туда. Ще опитам. Даже мога да се опитам и другата мелодия, която чух от Карпач, евентуално. Ако има как да го докарам като мелодия. Това мога да се кача нагоре. Оп. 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 I like this. Не, не мога да мина тук. Оп. Оп. Еленчето ме чака. Оп. Идвам, Елен. Оп. Тук има пещера. А, колко яко. Може би трябва да го изплаша там или да го хвана всъщност. Добре, чакаме да дойде Елена. Може ли да докараш малата? Да. Я да сложи един зелен ред. О, thank you, Шинонке. Да, много, много, много готина, ако си мога да ти я шерна после. Ето го! Може би трябваше да изляза по-рано, но то се качи до там. Я да дойдем пак тук. И когато застане тук на този... на тази тук гъба. Хайде, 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 мами! Хайде! Yes! Oh, yes! Колко яко! Юху! Може би трябваше да сляза там. Добре, нека да... Let's do it again! Ама беше много яко. Тук има хлебарка. Можем ли да се качим по тези неща сега? Не, не искам да влизам в пещерата, излез. Не, не мога. Добре, хайде каш. Поп. Тук, тук. Поп. Очарователна игра, наистина. Поп. Поп. Но то трябва да му дадеш шева на една джаджа. Ще си поговоря с него. Той всъщност изглежда като този лут тип, с който са говорили да построи робота. Май. Нещото долу. Ами, сега ще видим. Сега слизаме точно надолу. Това е една от поредните странни игрички. Излезе дух от бутилката, разбира се. Защо да не излезе дух от нея? Който изкара нож и се сряза. И сега едно две като медуза. Тази игра, хора. Тази игра. Леле. Леле, тежките наркотици вкарани в производството на това. Ето, пияте поне. Този ще ми направи сега корабче. Какво искаш, за да ми направиш корабче? Искаш... Ясно, това е вана. Тези чаджи и стол искаш. Похупак. Ще ти намери. Може ли да го вземем? Сега, ако бяхме Йосеф, щяхме да можем да се вдигнем до тук.
Но мисс Мелс това няма. Ух, тук също има нещо. Чувам бубовечката. Добре, може. Май трябва да му скочи да заведе от другата страна. Скочи и върху него между другото, но не можеше да ме остави тук. Само ме разходи и ми даде achievement и още нещо. Не казвам, че е съвпадение, но си хапвам филийки с маргарини и сиренце. Много ми харесва така. С масло е по-вкусно между другото. Шишето се вижда поне. Да, да, it's here. Трудата. Май много азиатско и от тук. А, не съм преживата. Здравей, Данже, как си? Кефим се с тази много, много, много скучена игра. Този дух май е в депресия. Може би. Кътва се. Чехи, да, господи, чехи са не са поляци. Леле, съжалявам много. Ако излезеш в момента, в който козата скочи на другата страна, опитах се да сляза точно тогава, но нямаше въобще по-различна иконка. Може и да съм изпуснала нещо. Да ми позволи поне. А твой маргарин не е същото. Кич даже. Много по-вкусно е с масло. Тази мелодия тук. Сам дали ще стане нещо, но... Що пък да не пробваме? Кой ти харесва повече тази или машинарио? Машинарио със сигурност има специално място в сърцето ми. Тази игра наистина в момента е... Не знам, играем от половин час някъде, но вече съм в шок от това колко е детайлна и колко е очарователна и колко е странна. Толкова много дух са вкарали тук. Чудесно. И двете игри са много хубави, наистина. Студиото е... Студиото си заслужава. Ако можете, подкрепете ги както можете. Да. Добре. По-скоро не ми ява да ми се получи. С това да видим какво става нататък. И дали ще можем да накараме... Маките зайчета. Тук иде! Ти си моята надежда. Ти да иде при мен. Можем ли да чуем още веднъж този кълвач? Всеки път преди беше по-друго. Да, по-друго. Значи, това точно няма да го свирим никъде. Май. Тази игра те първо ще става странно, вярвам ти. Вярвам ти. Добре, ходим на там. Много съм съгласна с Онфлейк. Може би... Ако... Можем ли да направим нещо с тази връв тук? Не, няма... Няма активност.
Как да накараме малката градинка да скочи там? Можем да пукнем камъка. Сиха! Къде ще отида сега? Слезе надолу. Прави би колко отзад на камъните. Тях не мога да ги попутна, обаче само тези тук. Мога ли да се обиколя някак? Да, мога, но никъде не отивам. Файда. Нямам... Тук нямам инвентар май. Все още не знам какво правя тук. Това ме е запис. Да. Load и save. Weird ass music. О, манита. Never stop. Never, never stop. Може да помислите само да гледам. Емо, може ли да ми подаваш ръка от време на време? Нека само да видим дали ще затъна някъде. И ако тръгна да се влача много, може да хвърлиш един-два хита. Мънички, много, много мънички. Вече за сега сме добре. Добре. Тази платформа не мога да се кача. Може би трябва да я... бутна малко по-натам. Не насам, натам. За да реши да дойде, примерно. Или нещо такова. Това най-долната ли е? Да. Това е лице. И това са... О, вау! Това са очи. Ще малко... Ами не, опитах се да го сваля по-надолу, но това всъщност е най-долната опция, което не ми помага особено, исках да го сваля до тук или поне до тук някъде. Евентуално, но няма да ми се получи така. А, още не подсказвайте. Моля, моля. Toby is a free elf. Master has given Toby a deer. Да, ето ти тази сърна, сега си свободен. Точно като в истинския живот. Ето ти тези задължения и сметки и неща. Научи се да си човек. Фира. И тогава то казва нещо като фира и ти си просто... Окей. Дали не можем да заобиколим както минахме там? Чакай. Слез долу. Не, май няма да... То би показваше нещо. Или просто махаше. И се опитваш да ми кажеш, абе, тъпак, трябва да стигнеш до отсрещната страна. Тази игра. Добре. Трябва ли ни... Трябва ли да намерим нещо първо, за да... разрешим пъзела там? Кученце, помогни ми! Стига се прозява. Имаме работа за вършене. То дори сънува как е в малко корабче.
Стига толкова сега. No more sleep. Sleep is for the weak. Go, go, go. И съжалявам за кликането, с което ви разпорих ушите току-що. Яростно кликане. Може ли да... Имаш тези хомчета или... Само не е. О, само натам. Поиграй с дръжките. Ми... Дали питай джамно от това нещо? Трябва да изкарам окото на този човек тук. Трябва да ги бутна. Май няма да стане така. Може би това не са другите, които търсим. Добре, да слеза още малко надолу. Това може да бъде странната пура на този човек тук. Сими си пурата. Не, то сега беше там така или иначе. Къде трябва да идеш? Май, не мога да се кача отгоре. Май. Добре. Започваме от там. Да съм честна, не съм сигурна какво търся. Ако не е станало очевидно вече... Не е за забравяне. Очарователно е. Здравей, Риней! Хай, хай! Здравей! Едната опора е щупена. Genius. Знаеш, че има такава заигравка. Много яко. Малкото с котката, която трябваше да свалим в машинариум, там трябваше да я накараме да ни следва. И не всъщност не беше котка, беше птица. Една досадна птица ни беше откраднала парче от пъзела. Йей! Добре, стига толкова спойлер за сега. Благодаря. На моста. Здравей, лузър! Доста добре. Много, много, много добре. Така... Може ли да се кача догоре? Може ли да го пипна? Момент. Да? Не знам къде. Това мога да го бутна. То качва ли се отгоре или не? Не, не се качва.
Василий. Ой, ти си странно. Иди слез. Поредната странна гадинка тук. Събира нещо. Гапарче. Дали ще го изсвири пак? Окей. Събирам ли бубичките? Окей. Сега има гъби! Той най-вероятно сега ще ги събере. И това е толкова изтрещяло пак. So many narcotics! Хайде, къде си гъбарче? Ела тук. Няма нужда да ви благодариш. Всичките ли ще ги събере сега? Можем ли да си говорим? Някакъв як бит. Вейки, Скот, съжалявам, наистина има част от игрите, които още не съм раздала поради една или друга причина, но скоро ще ти пиша. I'm sorry. И да поставите, на които все още не съм пратила, с спечелите на градки. Още приреш Lineage 2. Ами не знам, не съм опланувала, но пък видях, че Диан сега доста яко играе Lineage 2. Поне за момента, докато аз не съм се надъхала. Може да му отвърлите едно окото и доста поста различни снимки от сесиите си там, има повече време да играе, което е супер. Здравей, Филджей! Хей-хей, Фил Май Пейн е тук. Дали това е толкова уникално? Еми! Здравей, Мико. Що му казваш? Радвам се. Фарцел, Блок Мадрид, напред. Добре, добре. Хвалила. Хапва ли си гъбки? Кажи честно, гъбки. Какъв тип гъбки сега си говорим? За нормалните гъбки, които виждате в магазина, тези, които береш в планината, или от тези интересни гъбки, които си купуваш при интересните хора? От първите две съм хапвала определено, от третите не съм имала удоволствието, не знам. Но че ми било интересно, винаги ми било интересно. Холивуд го карат да изглежда доста, доста романтизирана картинка. Какво да се прави? Дай ми гъба и на мен, аз ти помогна. Хайде, искам гъба. Здравей. Искаш нощче? Нощче ли искаш? А, не. Искаш да нарежа това? Ммм...
Това ми показа ти. Мога да сложа една такава карта. Може би им трябва огън. Примерно. Огън или... Някаква история ли трябва да напиша тук? Така, тук има огън, животинка, мамут, езерце, прасе, овци. Добре, да кажем, овците са открили... са открили, кажем, че са намерили този лос, примерно. И после са го изяли. Нека да се върнали в къщичката си. Уау, е толкова странно. Той избяга. Не знам как да го върне. Не, май това не е завършек. Това? Може ли да сложим това тук? Че му съвен мисъл. Така, и накрая бъдат гъби! Трябва да бъдат гъби. Хей! Отидат някъде. Добре, това е... Това е готино пъзълче. Пада ми. Радвам се. Аз ли съм назад или нощ, че чете много назад съобщенията? Аз чета доста назад. Почвам за наваксвам. Този пъзъл ни казва як. Yes. Свързано с лов и ядене. Да, хващам такава нотка с тези двамата овци. Не знам дали... Защо пък да не пробваме така с езерце? Накрая ще го опече тук. И ще... Не, нищо не стана. Ако сложим огъня тук... Не. Ами, в началото... Можем ли да спънем мамута в това езерце? О, не! Don't eat him! Добре. Мамута сега спи. Приспах мамута. Всичките животинки ли трябва да приспим? Може... Ако... Сложим тази гъбка тук. Може би еленчето ще иска да изяде. Не, прескоча я директно. Нямам къде да иде. Сложим това прасе тук. Спи вечен сън, мамута е умрял. Той не е умрял, той само спи. Да. Сигурно трябва да сменя действието. Да, окей. Това е действие. Стой там. Тази гадинка. Спре нещо. С риболова защо не искаше да се получи нещо? Защо не мога да се да мести от това?
Момент. Само да размести малко. Ох, ес, с тази възглавничка идеално. Браво. Има, има хубави неща по света. Лека или не? Благодаря, че се включи все пак. И губи се много. Хай! Хай, Ванка! Какво правиш? Губис. Изпечи мамута. Не, не искам да изпича мамута. Не. Трябва ли? Как въобще да изпека мамута? Аз още не съм сигурна как точно. Добре, тази жълтинка я слагам на страна и това също го ползвах, така че него ще го сложа тук. Може би са две по две картите просто. Да кажем, че прасето е тук. Ще стреляме прасето. Окей, може би все пак мамута не спи. Това. Тези двамата с този лос. Ще прави ли нещо с тези двамата? Тези двамата са гладни. Ха. Може би няма да ям този лос. Тук има ли нещо? Не. Тази гъба! Колко готино! Този пъзъл наистина е чудесен. Прави бяхте! Тук ми идва някаква интересна сянка от тази чаджа. Момент. Мана сам. Така. Добре, сега вече... ще мога да хвана нещо. Ей, хвана топот! What the fuck? И няма да го вземеш. Наистина ли? Наистина ли няма да вземеш октопода? Добре. Значи, хващаме тази гъба. Ще се опитаме с нея да примамим този... този лоз. Ако въобще има такава възможност. И може да опечем гъбата на огъня. Излезе черви. Окей, значи и сега вече ще вкарваме езерото. Чудесно. Имаме и мъртва риба. Йей! Супер. When will the death end? Така тези карти не знам дали можем да ги ползваме пак или също се знам както ще. Все още не съм съвсем наясно на какъв принцип. Работи това нещо. Тези тук са гладни. Стойте там за сега. Ако просто сложим огън и това нещо, надали ще се получи така. Спи за винаги и да. Той си играе в футбол. О, не го ли пива толкова много? Праща за спа, леле. Лоса ще се натрови с гъби. Ще се натрови ли? Ами, не знам. Нека да видим. Ном. Всъщност не, той се... той не се натрови по-скоро. За интересните гъбки си говорихме. Чудесно, вече имаме и мъртъв лос. I hope you're happy now. Имаме една, две, три, четири умрели животинки. Колко още ни трябва? Добре. Сега нека си трябва да ги сготвя, предполагам. Как работи тази карта? Не мога да съединя огъня с това. Ако
ако дама на овците нещо умряло, те няма да са трогнати. Никакъв начин. Те също не би могло да ти пога по-малко. Много яко се разхвърля. Не ставай като зрителите в мисли. Чакай сега. Признам го, най-накрая, че са умрели. Умрели са. Признам го, тези животни са умрели в момента. Те спят в студената прегръдка на смъртта. Веганите са напуснатката. Има разлика между вегани и вегетарианци. Иначе верме. Това е финландския лостоня, за който предупреждават шофьорите, като си там. Да. Тия лостчета са толкова откачени. Там по пътищата имат табелки за това, че минават лосове. Но не че толкова още ще ударят лоса и на лоса ще му стане нещо. По-скоро те, удряйки се в лоса, по-скоро колата ще се натруши и лоса ще избяга нататък, раздразнен, че са го притеснили. Трябва да запалим палатката, така е. Можем ли да ползваме по три карти? Окей. Искате ли да ядете сега? Не. Какво ще правим после с всичката сготвена храна? Ние хванахме мамута и го опекохме, като го подпряхме на две клечки на огъня. Yes. Що да ядам вече не трябва? Искате ли да ядете вече? Хайде яжте. Юпи! Окей, явно подредбата е била особено важна. Войса, гайз! Чудесно! Те си направиха детенце! Това взимам ли си го сега? Той се радва, предполагам. Им подари нощчето си. Thank you. Колко готино. Добре, излизам от тук. Най-вече няма да ни трябва. Май. Добре, махме се от тук за сега. Това беше много готино, наистина. Много сладък пъзъл. Бренди бой, thank you за фоллоуа. Добре дошъл. Пияни лосове. Да. Той розов цвят не ме кефи, ще рестартирам. Тази плотка. Няма жега. Е жега. Се обичат хората. Да. Няма да има значение. Точно как са потрудени, I guess. I don't mind. Великва го. Омага, нали? Заготви всичко живо. Спечели ножа, който си поиска в началото. Да, точно така. Уникално. Я да не пиен от тия такви неща. Да, сега вече би трябвало да мога да я отрежа. И даже, онази бутилка се сряза на две, така че най-вероятно трябва нея да я срежем. Какво ще кажете? Айде да пробваме. Освен ако и пърхутката не желая да ви се случи същото. Хайде, пърхутке! Не. Не, добре. Тичай. Няма ли начин да се донейтне с SMS? Не, за сега поне няма как. Но ако искаш да донейтнеш, има линк, че точно под стрима към PayPal акаунта ни. Така... Добре, нека да го разделим сега това.
шишенце, което можеше да бъде разделено. Всъщност това може би ще е тази горната част на кораба ни. Ли може да това е завътре? Обилен. Така. Добре, имаме сега това. Трябва ни стол и вана и другото нещо, което не съм сигурна какво е, но ще разберем в последствие. Предполагам. Съм Zero, здравей, да бе и Прайзър. Привет, Butterfly. Ами... Не мога да си кажа, честно казвам, не знам каква е разликата. Такова, което се сгъва на две и може да го изкараш и да го разгънеш. Айде, нощче ми. Здравей, на Тодор 35, хей, хей. И Нарко отдел Бургас, здравей, благодаря за фолова. Добре дошъл. Хей, хей. Тази планета пак е по... по-равно, по-натам е чудо. О, да, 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 да. Кой ти дал като опция в играта? Кой ти дал като опция? Къде какво ми дал като опция? Добре, вече имаме тази горната част. Трябва да намерим вана. Мисля, че някъде бяхме намерили нещо. Вкъщи. Вкъщи няма ли вана? Мисля, че има вана вкъщи. Да, има вана вкъщи. О, добре, Танче. Няма проблем. Може да си го ставиш само на бекграунда и да слушаш странните звуци от играта. Добър вечер на всички. Доста добре върви. Сега ще си вземем вана, за да си построим кораб, с който да пътуваме на други планети. Мога ли да го вдигна? Окей! Ако можех и аз така да нося вана, и аз така бих носила вана на човекът, който иска да ми построи космически кораб. Ако имаше някой, който иска да ми построи космически кораб. Въпреки, че сега наскоро релизват някои доста интересни новини за това как доста ще подобрят нашите пътешествия в космоса. Къщата има вана. Да, да, взехме и нея. А лампата на тоя... Де ти прави корабчето? Какво за неговата лампа? Ами има някаква опция, само че не мога да стигна до там. Въпреки, че мухите летят по-бързо, когато започна да кликам. Май нищо не става обаче. Ами да, когато има специален знак, не се появява името на фолуера. В случай има долна чертичка и затова не се появява. Не съм сигурна дали от самия... Дали е от програмата, която ползваме. Там, не знам ли от Ops или от Twitch Alerts. Може би от Twitch Alerts. Не съм сигурна. Всички, че... I don't know. Би трябвало да работи. О, да, разбира се, не се прижима. Няма такова. Няма проблем. I understand. Това е толкова сладко, това е очарователно, наистина. Играта спечели някаква награда за саундтрака си. Скоро, браво, но е доста приятен. Е, като всичките им игри, всъщност. Съм ви очудена. Добре, каква беше другата джаджа, която той искаше? Не стола, ами имаше нещо друго с копченца. Някакви чаркове. Здравей, Васил! Хей-хей! Утре си на таско. I'm sorry. Нещо с копчета, с търчавки отгоре и някакви сърчащи жички. Бръчките при новонаправения ни мост няма ли да му паснат? Мисля, че наистина приличат. Да, нека да ги вземем. И с нощта можем да... Да се ударя с микрофон. Да, мисля, че можем да ги изчегъртаме с нощчето. Роро мина, да, Роро беше от 8 до 11. Но ще играе пак, поне ще се появи пак този петък от 8 часа, когато играем
последните няколко пътъчета в първата част на Мист или в Real Mist Masterpiece Edition. В много-много преработената първа част на Мист. Стови ръчки. Да, столчето е ясно. Yes, thank you. Взимаме това и го доставяме. Thank you, Нитке. Между другото, преди няколко дни гледах едно много-много изчекнато аниме, което... в което се говори за живота на едно хамстърче, което се казва Ебичо. Той е женско хамстърче, е много... вулгарно, наивно. Много, много, много яко аниме. Как психопатийка. Да, не е нещо, което бихте гледали на работа, но е нещо, което можете да си пуснете. Е така, вие си легнете малко да се посмеете. Добре, сега остава само столче, което столче... ще проверя в къщата дали случайно няма. В къщата няма... нека да го гледаме първо. И ще решим тогава какво правим. Първа смяна, между другото, е по-яко на училище. Подай, на мен винаги ми е харесало повече. Екип ракета, ей! Ха-ха, дечио! Абсолютно. Можем ли да вземем този стол? Окей, опразних си къщата, но ще имаме кораб. Yes! Колко яко. Нямам много време да влизам, защото ми е работа, като си прибера вечерта, защото съм много уморен. Разбирам те. Пълно. Но като можеш, тук сме. И сега твори, твори! Виждате ли, тук се случва творене. Йош! Йо! Не, това е толкова готино. Ще летим с парохутката. Да, определено Ебичо е много-много на спор. Много-много на цифрлък. Стисни парохутката, хайде. Аз всъщност той част от парохутката. Корабът е там. Вау. Юху. Леле. Са килограми опияти просто. Сещате ли го? Ние летяхме от сладката планета с очи на хамелеонче. Юху. Thank you for the knife. Bye. И сега предполагам, че трябва да си избера някои от планетите, които бяха отстрани. Да видим нагоре какво има. Да дойдем ли в тази планета? О, това е космато! Леле! Колко яко се пътува всъщност. То не може да лети много надалеч. И затова ще трябва да пообикаляме малко върху този астероид. Уау! Уау, индид! Има ли нещо интересно тук? Тук има... О, не бъди паяк! Това прилича сякаш би могло да бъде паяк. И нека го изфирим.
Може би трябва да изкарам всички бели на едно място. Добре, нека... Ако наистина така и трябва да съберем беличките, нека сега да го пъхнем това тук. И ще го... Не, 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 не. Пусни го, пусни го, пусни го. Така. Ооо. А те стават на бели. Може би трябва всичките да ги правя на бели. Трябва ли после да са наравно подредени? Или трябва да са в една редичка? Всичките. Не съм сигурна какво се случва. Добре. Нов пъзъл. Звучи добре. Анимето за хамстера ми напомня за мангата с хлебарка. Момиче за герой Кокича. Не съм го чела това. Но защо пак да няма манга за нещо такова? Но Анитка казва, че нямат общо. Къща за космически кораб. Типично. Юрий Гагарин би се гордял с теб, по-сигурно съм. Следно да кажеш, че метаморфозата на Кавка е едно и също слово в среди на анимето, защото и двете има трансформиращи се хора. Ай, ай за полза. Тодор 35, thank you за фоловът. Здравей, thank you. На странен език. Да, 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 доста от готвен език. Малкото в Sims такъв говорят си и си казват неща, но не значат нещо, кой знае какво. Това, коя ли точно част от летящото спагетено чудовище? За мъхестата част, с многото косми и странната пъпка, от която излизат неща и глазят някакви малки гадинки през това време. Не знам. I have no idea. А кое любите басни? Да си стоят там басните. Наркотел Бургас. Ами, за момента не можем да кажем, но много скоро ще можем да го обявим. Мога само да ти кажа, че към края на този месец ще се появим пак в ефир. Така че, очаквай. Каква марка ти е компа? Ами, то не е някаква определена марка. Събирала са такива отделни чаркове, съпъвани на удобно на стрима. Има информация с това какъв ми е точно хардуера. Ако ти е интересно. Въпреки, че там май не съм сложила този микрофон. Май го няма, да. Но е... Аудиотехника 10-10, ако не се лъжи. Не знам сега какво правя с тези малки гадинки. Трябва да го подредя по някакъв начин. Трябва да ги изчистя всичките. Може би. Какво пречи? Добре, нека да изчисти всичките. Май може да има максимум по 4 такива гадинки на страна. И ако кажем, че не е добра идея да... Реално, ако са на повече от 4, те излитат и се появява ново. Което, ако искаме да само бели, няма да ни върши работа. Така че, нека да опитаме така, без да ги изхвърляме. И да видим какво ще се получи. Ако въобще това е подхода, защото също не съм сигурна. Тази игра е толкова яка. Ходно. Добре, да, това не го слагам тук. Цък.
Какво е сладко? Но пък няма достатъчно, че да са 4. Може би трябва да са по 3 на страна. Да вземем това. Така. Ако са по 3 на страна, ще бъде... Да, бих се паснали. Така, това го мести от този момент. Това го взимаме, за да стане беличко. И... остава само още една страна да завършим. Оригинален е. 4 бели навсякъде. Да, да, сега почти до там сме стигнали. Въпреки, че няма да са 4, по-скоро ще са 3 от всяка страна. Така. Почти. Пускаме го сега това малко гадинче. Взимаме това и правим така. Yes! Стана! Браво! Йей! И сега може да влезем вътре. От това е толкова грешно. О, добре. Ще се набутаме. Много кефи, нали? Коя игра ще играете с Лекси? Не знам. Утре ще разберем. Трябва да дойдете и да видите. Утре започваме в 3 часа. Нарочваме му най-стабилно писито. Какво ми има на писито? Много си ми е хубаво, моето. Няма да мога да изхвърля по двете, се връщат обратно и винаги са един и същи брой. Има хлебарка, да, има хлеб. Барка. О, не, тя ми следи курсора. Тази игра, не мога, толкова е готина. Брутално. Мога ли да я пипна? Пипа ми дупенцето. Това е най-сладката хлебарка, която съм виждала до сега. Моля да не ме изяждай. Ще да пипнеш това. Борба за наместване. Много е сладка домакинята. Какво съм и занесла? Занесла съм и... Мога да я послушам? Не, окей. Няма да има слушане. Не знам какво и нося. Може би трябва да мина пак от тук. Чао, хлебарке. Много си хубава. Пай. Подръчай хлебарката. Че как няма да го приема лично моето компютърче, моето малко пепче? Отврат, защо пък отврат? Каква беше миличка само? Тенките, може да я дръпнеш за пипа. Мога ли да я дръпна? Не видях да има опция. Сега трябва да следа специално за това. Мога да и дръпна тенката? И не знам как тя не ме изяла или убива до сега. Добре, това беше много удовлетворително. Благодаря ти, че ми каза. Пипнах антейките на хлебарката. Мама ще се гордее с мен толкова много, когато ви кажа. Сега ще изчакаме астероида да мине покрай другата планетка, за да... Не! Хайде пак нагоре сега. Хлебарка тайм! Забавлявам се, прегледам. Забавлявам се, разбира се. Трябва да изфира нещо на антенките. Не се им чудвам. Но така е ли, че най-вероятно ще мина през нея, за да се върна.
Има ли значение от къде ще кацна? Не. Май то на едно и също място. Добре. Да видим какво има тук. Поредната много мъхеста планета. Можем ли да закачим това тук? Не, не ми дава. Тук трябва да го подредим сега. Основата от тази страна. Основата от тази страна. До тук ще не сме... Не! Не, не. Така. Не. Май трябва да затапя първото фаз да стане. Добре, последен опит. Ако не е въпрос на колко бързо ще го направя. Не. Освен ако не е просто грешно. И пък изглежда правилно. Не. Не, не. Добре, има нещо друго, което трябва да направя преди това, но не знам как да го закача това. Добре, нека да видим сам. Да видим натам какво има. А, може би не мога да го закача още. Трипофобия! Can you say трипофобия? О, леле, това е такава краст. Леле, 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 леле. Леле, леле, леле. Ако не ги натиснем всичките едновременно, какво ще стане? Чу се странна музика и... А, и то се наду наново. Добре, говори ми. Космическа костенурке. Нищо, че нямаш слонове върху гърба си. Върху хубавата си короба. Ще вземе да пусне героя някои... Мръсни кошмата хлебарка. Много е хубава хлебарката. Нищо няма на хлебарката. Какво иска сега? Аха. О, аз не запомних. Трябва да ги видя отново. Тези двете и още няколко. Подсказвай в крайен случай точно така. Да, и летяхме на някакво корабче, което си направихме. Свободено корабче. Добре, мисля, че... Да, супер. Yeah! То крие нещо. Какво криеш ти? Да не паднеш само. Ще ми е тъжно, ако паднеш. Влизаме в корените на планетата. What?
Поколение психиатров позвал. Ляли хора. Стоп, наркотици. Още малки уирс пъзълчета. Може би трябва да ги изравним сега всичките. Таки че те са сравнително изравнени. Изравняват. Но какво всъщност трябва да наредя? А! Върни се. Верни се. Пожалуйста. Подожди. Но заяц, упагади е. Планетка е това. Та тема. Как да намираш ти игри? Тя е чисто новичко, между другото, много яка. Как да ни ги намирам? Ще видиш ли какво написа по-горе. Чакай, трябва да скролна. Момент. Цък, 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 цък. Това са клистри. Да. Едит. Скучаш, нищо не разбрах. Лека вечер на всички. Чао, чао, нарко отдел. Бай, бай. Thank you, че се включи. Виж тази снимка. Добре, чеквам набързо тази снимка. Калинки! Това е много яка снимка. Браво! Чудесно е. Много ми харесва. Много харесвам калинки. Калинките са яки. Трябва да ги местиш, да стигнеш едното на другото. Това поне е моята логика. Небудливата част да се изравни. Да, тук има някакви такива небудливи участъчета. Може би тях трябва да ги променим. А къде отиде другия прилеп? А крие се? Къде се криеш ти, бегалинко? Кажем, че това е тук. Не. И в момента това е неизравненото нещо, което мога да направя. Освен ако не се крие друг такъв малък прилеп, който да ползвам. Не виждам да има. Защото така са почти изравнени. Само тези двете нещо. Обикни да не казва колко на коле трябва да са изравнени. На коя линия бих могли да ги срещнем? Толкова надолу няма да е. Може би нагоре. Но пък няма как да ги кача тези. Добре, хайде по-късно ще го разръчкаме този пъзъл. Сега ще отидем на ляво, тъй като не сме видели лявата страна на планетата. Вики терор. Да, стига толкова спойлери. Хайде, хайде, трябва самичка да се попънча малко. Чао, Спидкор! Ще берем гъби. Много ще е яко. Здравей, Still Life! В момента играем само Rust 3, която излезе съвсем наскоро, в края на миналия месец. А сега спирам разни гъби и ние сме едно малко човече, което успя да убеди един човек да му построи космически кораб, който е създаден от вана стол управление на нещо като бамбук и част от бутилка
и с помощта на една голяма прахутка. Всъщност това е нашия кораб. Можем да плуваме в някакви странни планети. И решаваме пъзли по пътя, защо не решаваме пъзли по пътя? Какви игри имаш? Ами, доста. Харесвам разнообразни видове. Разгледай другите снимки след калинката, ако ви се хареш някоя друга, ако ти допада някоя повече, мога да ти изпратя в огромен размер. Добре, ще ги разгледам. Thank you. От Дренер прави доста яки снимки. Разглеждала съм ги доста. Добре, не можем да съберем сега мухите. Пък като... Когато цъкаш върху нещо с мухи, мухите започват да летят много бързо. Знам дали това значение. Всъщност няма лява част на тази планета. Пък заради това нещо още не можем да решим този пъзъл. Клик. Що не искаш да отидеш там? Добре, слизваме пак надолу. Доста найс. Вземи си Star Wars Battlefront. Още една игра, където... Защо има толкова много игри? Защо има толкова много игри и толкова малко време? 24 часа на денощи наистина не стигат. Добре. Радвам се, че се радваш. Що има щастие? Добре. Това ще е въпрос на изравняване на тези части, защото тук не мисля, че има как да се срещнат въобще тези двете. Поне някакси не си го представям. Мога да го докарам до тук, но... Летете, гадинки! Парчете! Може би има нещо тук скрито, което да ми свърши работа. Кажу. Добре. I got it. Сладко, много сладко. Е, да лага сам сега. Юху! Е, яко. Много мило видно. А, и тук има. Това
това ми е малко такова японско, тип онсен с маймунките, които се къпят вътре. Хей, Black Wind! Здравей! То се пресегна. Здравей! Добре, не ми се карай. Да. Не, чакай аз. Ти ли ще дотираш на там? Нещо не мога да се отмести, така че да ме отдохна. По какъв точно изчекнат начин трябва да се изпъл кръка? Ох, не е лесно. Не е лесно. Ако дръпнем тази ръчка... Май не се случва нещо тук. Добре, нека да скачим нагоре. Ако дойдем тук, какво има в тази тръпичка? Нищо. Не можем да скочим при маймуната. Добре. Това се мести. А дали не мога да направя? Напълнихме това с вода. Какво ще стане? Защо вече има вода тук? Значи, можем да вземем това и да го сложим ето така. Добре, де, чакай. Защо знам какво случва в момента? Не се случва това, което трябва да случва. Може би... Добре, нека да ползваме първо това, може би това всъщност е отговора. Бълбук. Добре, значи, като тук идва някаква пара. Която... Той нагодуваше, че сме умахнали парата. Добре. Сега долу има вода, което предполагам по някакъв начин ще ни свърши. Не мисля, че има нужда да слагам чата върху екрана, на който му е интересно и може да си го отвори отстрани. Кисти шимпанзета. Не съм много сигурна, не съм сигурна дали ще разберем. Това е като ръчката на старите дворни кладенци, само също намиращи се по българските села, които точат вода чрез помпа, ръководена от ръчката. Точно така, да. Това също само ми напомни за помпата в Кърич, така вредли дълго. Доста ми напомни за нея. Да, на PlayStation игричките излизат доста по-скъпо от... И не само на PlayStation, въобще на конзоли по принцип. Още бълбук. Каза А. Има ли нещо друго, което да мога да отмъкна от тук? Какво ще стане, ако сега се опитам да... Ha ha ha!
къщата. Карам вода някъде. Аз по такъв начин ще спра това нещо тук. Да, вече мога да го сгубя. Драгон марш! И хайде пък в този път. Така, качвам се тук. Скачвам насам. Така. Не, това. Така. Трябва да кажеш цялата амплитуда на ръчката поне в началото. How fast is... How fast? Аби... Да, но сега ще видим дали... Дали можем да построим тази чашка. Ако има въобще някакво значение. Цък. Цък. Пак пада. Нещо изпускам. Кой изпускам? Колко го построя, просто много бързо. И хоп. Не. Не. Нещо при маймуните изпускам. Може би трябва да потече вода. Може би трябва да прокарам всъщност вода. Аз го бях направила и го върнах после. Ех, че съм. И то точно изглежда като душче с тази джаджа. Най-вероятно трябва да се закачи после. Добре, връщаме се. We have a plan. Имаме боен план. Аз сякаме, точно сякаме моите. Колко ще е стрима? Ами, не знам честно казано. В момента е... един часа. Напринесо си мислих, че евентуално ще играя до един, обаче ми е твърде интересно, че да спра сега. Ако си може да поиграем още малко, да кажем до и половина или... Може и до два, ако не ми се доспи до тогава. Аз съм на Вита. Да, ще поиграем още по-нещо маничко. Ще трябва да... Ами, опитах се да го построя и мисля, че може би частите не ги слагам в правилния ред. Добре, да пробваме наново. Ако има само тези двете, ще паднат ли? Да. Добре, да пробваме какво ще стане, ако пуснем водата първо. Да тече и тогава да се опитаме. Да. Сега се опитваме да редим столната. Така, сега. Продължаваме да скачаме по тези нещица. Кемо. Дай ми сега време малко да опитам. Окей, значи ето трук върви водата, така че ако сега... Аз няма как да го напълня, ако не е такова. Оф. То не тече постоянно вода, аз трябва да го помпам. Не забрави. Ще е толкова къла.
Маймуната е яко недоволна, че развалих кефа. Също мога да пусна това. Както го накарам да стои заедно обаче? Добре, напълни се. Кажем, че си го взимам това при мен. Ей така, да има гад. Охахаха. Даже и така мога да се включат. Така, така няма нужда, защото така линчата. Недоволни чешли. Ще ми дадеш ли нещо? Дай ми от своята супер лепкава слюнка, за да мога да закача чашката най-сетне. Ау! О, ти няма да ми дадеш да се тръгна, иначе. Добре, явно. Доволно. Май ще дълга нощ ще си отворя бира. Монфайр. Добре, ще направиш. Отваря и бира. Как да ги слепя заедно? Мога ли да говоря с другата маймунка? Кажи ми нещо, маймуно. Не. Нещо друго, което да цъкна. Това зали играл легенда за зеления... Легенда за зеления дракон, човек! Леле, колко назад ме върна. Обожавам ми тази игра. Едно време толкова сме играла. И тогава... Това е едно от първите места, на които започнах да срещам такива истър егове от рода на... Когато отидеш в гората, когато се разхождаш в гората извън града и можеш да срещнеш... Кой просто... Зерато! Срещаше Зерато от Старкрафт в гората и той ти даваше някакви насоки. Имаше една Одрис с водите котета. Водата Одрис с котета. Всъщност в английската версия са пингвини, не са котета, но... Котета също става, I guess. Но да, да. Определено сега спомням. Изпитвам балончетата. Ой, са балончетата. Лека, Ники. Лека, лека. Свържи ги без приставка, директно те мърдат. Докато маймунта не се разгневива, избягай с частта и няма да те върне. Ама аз другите избягам с частта, аз няма какво да я правя там. Мога да се опитам да я взема, но май няма да мога да стигна на време. Пък и какво ще я правя, когато я взема? Айде бягай, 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 бягай. Пърцо! Не, няма да ми стигне времето. Веднага ще се усети. Не. Та. Та, но тук въобще ни покажа. Аре, дайте ми нещо лепкаво да е. Как да си закача чашата сега? Гледайте какви сте ми зерници и двамата. Офлянката само. Това е някакъв вид странно маймунско спа? Или... Какво трябва да бъде това? На-на, няма на-на. Ето сега. Не-не. Имаш ли тук такова звук? Не. Добре. Yes. Няма да става така. Уникален стил имат. Вижте само детайлите, които са вкарали в играта.
Може би трябва да подреждам чашата в някакъв определен ред. Само тогава ще стане. What's the shot? Връщаме се пак. Скачваме тук. Скачваме там. Може би това също не трябваше да го правя. Не, много далеч. Така, и сега това, и това, не, върни се! Чакай, ела тук, ела. Къде си скри сега? Ела тук. Така, пак се връщаме. Да, не успяхме. Сигурно бях, че Нора е играла, че те се почитам. Разбира се, толкова беше готино. Юнези... Имаше едно място, на което можеш да се заклещиш, ако се опиташ да помогнеш някой. Веднага се хванах първи път, като си пуснах играта. Някакви прагове или нещо такова. Тази игра. Все още има активни сървъри, между другото, ако ви е интересно, може да напишете просто легенда за зеления дракон. Ако си падате по четене и такива неща и разни ролеви работи, нещо ще ви допадне. Да прележа на маймуната банята. Ами, май не мога да го направя. Спри му балончетата и свири му ги и бегай с частта. Косонурката сигурно дава гной като някои растения в 1001 магически гъбички и фунги. Yep. Most likely. Мисля, че върших, ако искаш, може да обясни идеята ми. Ами, нека само още малко да го помисля и може да... Дори да имам частта. Какво да правя с нея? И ти ще паднеш. Не. Май само се разходих до тук за нищо, нали? Много ли имам псувате? Не мога да те закача. Тук няма какво да чуя. А какво тиша толкова тежко на този свят? Това костонурката ли е? Сега ще мога да и пукам балончетата. Weird. Ами... Пак слизам. I'm so sorry. So sorry. Спрям балончетата и свири муки и пейчета ми. Не знам ли мога да му и свири, аз да го накарам. Утре стрим на легендата. Между от това би било готин стрим. Да сглоби ми просто пиките и бържи. Буфлит не играх много. Не Nexus, ами Nexus.
Ох, една от игрите на XS Software много съм я играла. Пак беше такава, тип някаква космическа беше. Как се казваш точно? It was pretty good. Косонорката е най-лонто да лончва, точно така. Може би трябва да се сгуби тази фигура. Ами трябва да, но тя се разпада. Дори да го направя бързо, без да са паднали другите части, так не ми се получава, но така, тук сега още нищо не сме вързали, така че няма да стане. Не знам какво да правим. Това като е там. Това е онзи вятър. Това отива на там. Това трябва да го ползвам, когато вече е загубена чашката. Липсва ми едно нещо, един детайл, как да сгубя чашката. Ти пък стига съм някакъв. Кротни там. Немексия, точно така, Немексия. Много харесвах Немексия. Дебели бе и мой. Окей, I'm stuck. Знам какво трябва да направя, но не знам... Но не знам как да го направя. Нещо долу, или... Окей, не му дава жокер, чашата не е от тук. Докато не поправим чашата, въобще няма смисъл да се навъртам тук. Значи се махаме, един килем. Да видим какво ще намерим нататък. Помпай сега долу. Аз си да помпам, то няма да се бере никъде. Това е проблема. Трябва първо да поправя чашката и тогава ще изпомпам водата, за да се напълни. Ни трябва костонурката по някакъв начин. Може би трябва да вземем едно от тези прилепчета и да го убием и да ползваме кръвта му като лепило. I'm just saying. Може би мухите по някакъв начин ще ми свършат работа.
Може би има нещо насам, което съм изпуснал. Някакъв клон. Има ли нещо насам? Не. Демексия, да. Препоследване, може да сложа линк? Да, зависи какъв линк. Blood dries, blood does not become sticky. I will make it become sticky. It will be the stickiest blood on earth. Very, very sticky. Окей, трябва по някакъв начин. Хайде, мухи, помогнете ми. If bees, though, ако това са пчели... Това не са пчели. Въпреки, че звучат... Звучат като мухи. Ако тук някъде има мед. Ако кажем, че са пчели... мога да вляза насам. Това не го бях видяла. Има врата. Добре. О. Навем. Това е малко хлебарско село. Накара го да излезе от дома си. Аз съм ужасен човек. Легма. Аз всъщност не знам дали трябва да съм долу, за да се случи това. Трябва ли да съм горе? Не мога да ръкам тук. Не, трябва да съм горе. Добре. And again, from the top. Опитвам се да задушим. Влизи бързо вътре. Окей. Намираме се точно за дупето на голямата космата хлебарка. Това е мука. Вляза вътре, къде ще отида? Мога да я чуя. Ще я чуя. Това е ужасяващо. Тук? Не. Тук ще сверим. Кефе, как има всеки предложения да напуша хлебарката, да гаделичкам хлебарката, да. Супер. Така трябва да се кача горе. И явно иска да се кача горе от тук, значи слизаме долу. Така, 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 като хлебарката. Така, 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 така. Хайде нагоре. Гол, гол, гол. Тук нещо ми се струва объркано.
Влизам тук. Това ме праща тук. Нека да чуем пак. Тази песен посветена на мемоните. Сега ще я пусна. Така. Мата гъба. Но то не пожела. Сами има ли още? На къде да ходя? Да, има още. Отиваме на там. Окей, някой чека на костенце. Е да видим тази песен, която Тодор е шернал. Замунда банана бенд. Колко съм ги слушал, като бях по-малка. Много ми харесах. Добре, нека послушаме малко за Муда Бана Бенд и да си побъбрим. Casual chat! Стана и 20 вече. И може да поиграем принципно още малко от играта и да, може към и половина да се ориентираме към конец. Златни Орфей. Това мисля, че може да е темата на всяка година. Тематичната му песен. България, каква е та марска България? Здорово. Добре. Клик. Мерси за якия поздрав. Оценявам. Качваме се на платформата. Може би от тук ще намеря нещо. Тук има нещо. Всичките касетки, да, и ги слушахме много, когато ходихме на море, специално със семейството ми. Това и много съм ги карала да надувам една и съща проклета песен It's My Life на Bon Jovi. Представете ли си 8 часа пътувате? Аре, не 8 часа, 5 часа. Също на 100 Bon Jovi, една единствена песен на Bon Jovi. Трябва много да обичате детето си, за да му позволите да ви причини това. Вели главата. Тези неща се въртят. Така, горе централно. Второ наляво. Добре, да видим. Бай! Не знам дали ще ми даде сега да го направя това. По-скоро... Окей, може би трябва да изчакам нещо друго да стане. Back, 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 back
Невероятно. Pick it down. Супер. Косече съм с всичките. Така въч, доста странно звучи. Ниско. Е толкова яко. Това усещам как ще набива много, много яко в Spotify. Вижте го как танцува, това е толкова готино. Като свежата игра. Великолепно. Други да не искат другите покрите, ще са научили песенца да си я припяват. О да, някакъв момент най-вероятно това са правили. Може би не си искали да ми кажат задължително, но... Важен пазъл. Мисля, че решихме. Днес вече. Оркестър на пушените животни. Автор пише, слънцето се скрява сутрин, за да ме види. Вечер го изпъждам да си отиде, птичките пеят специално с мен и всички жени са за мен пълнени. Съм умен, съм готен, съм най-идеален, всички хора съм най-идеален. Завърти се тук. О, да, няма да тръгвам. Има още нещо тук. Сега тук. Това беше чудесно. Браво на вас. Заспаха. Тук вече обаче май... Ами тук вече ми не е подредено всъщност както трябва да бъде. Това трябва да е... Не тук. Това не се е променило вече. Но пък... Това вече не иска да ни свири. Какво трябва да открия сега? Лека мисли. Е скоро приключвам и без това. Но, благодаря, че съм би. Това беше старата конфигурация, която явно вече не е валидна. Съм много сигурен какво трябва да правим, но... Предполагам този път може да остане за следващия път. Следващия път не задължително ще играем само Rust 3, това е... Тази игра е ужасно пленителна, не знам как ще се задържа да не играя до следващия път. Ще ми бъде много трудно. Но обещавам да се въздържа, за да не стане като с миста. Добре. Правим тук сега един сейв. Така. Добре, записахме си. Идеално. Пуп.
Ами, да, мисля, че толкова... Толкова премеждия ни стигат за днес с малките гадинки и супер свежите пъзли, наистина. Такава... Вкарали са много любов в играта, както във всичките си игри всъщност. Наистина много, много си личи, че правят всичко с желание и с... Че искат да вкарат всичките... Всяка положителна емоция, която могат да открият и да я... Бутнат вътре в играта, не само... Също не знам колко хора работят в техния екип, но... Браво! Браво на Манита! Ай, ти не спираш до 6, когато трябва да ставам. А нитки с удоволствие бих, само че наистина вече. Започва ми спинка и този пъзъл усещам, че ще ми се опре повече от колкото мога да изтърпя в това си състояние. Насрам, че ти хареса играта. Пробай да ги уеднаквиш. Ами, добре, ще го оставим това следващия път. Гадай се. Приключваме за сега, да. Утре на училище, който на училище, който на работа. Без това вече става късничко. Трябва да се готвите и вие. Аз утре ще си почивам сладко-сладко, ще се поспя добре. После в 3 започваме да стримваме с Лекси. Доста добре ще се прегараме. Доста кул. Как да пеят. Няма да играе, няма да играе. Много талант, наистина. Много, много талант. За женски стрихи, утлен след обед. Утлен след обед. А така, не забравяйте. We're here, we live here. Да, сладко, много, много сладко. Добре, много, много, много ви благодаря, че бяхте с мен тази вечер. Беше много интересно. И чата, като винаги, беше абсолютен бомбон. Просто яки. Само Ростри... Нямам думи за тази игра, просто толкова е хубава. Много се забавлявам с нея. Надявам се, вас попадат толкова. Гледам, се ви харесва. Утре от колко? 3 часа, да. Ако... Кажете на всичките си извратени приятели! Да, кой? Лекси много скефи на такива, а Нора ги обожава. Колкото по-извратен, толкова по-добре. Не трябва да е забавно. Трябва да се забавлявам хората. Ох, добре. Ами... Мисля, че можем да се ориентираме към приключване в такъв случай. Отново, благодаря ви, че бяхте тук с мен. Скоро се връщам в ефир, ще се забавляваме и по телевизията и ще си говорим много яки работи и там. И имате ли някакви последни въпроси? Нещо, което ви интересувало преди да тръгнем? Не знам дали някой ще се навия да играе сега след мен. Може би ще се появи някой храбър момък или някоя храбър девойка, която ще желая да пребори късните часове или ранните часове, се иска да гледате. Лека на всички. Ма няма да има кой да гледа така или иначе. Не знаеш, винаги може да се появи някой. Коя е телевизията? Скоро ще кажа. До момента не можем, но сум. Ще се струва. Добре, чудесно. Лека нощ, сладури. Оле-ле. Няма да ви казвам колко восък ми се изкапа току-що върху мишката. Окей, също ще ви кажа много. Fuck. I can't deal with this now. Okay. Thank you for your life. You were awesome. Ще се видим скоро. Bye, guys.